Русенският университет и Съюзът на пенсионерите 2004 са активни участници в проектната дейност на Дунавската мрежа от 2010 година. Вече са реализирани 6 проекта по проблемите на младите и възрастните хора. По време на срещата партньорите от Русе обсъдиха с госпожа Штаделхофер подготовката на нов проект, наречен Желаният Дунав. Wir möchten ein Band häkeln. Поставяме си голяма цел. Искаме да изплетем нишка дълга 2875 км. Тя ще бъде направена от хора от всички страни по течението на река Дунав. Вече сме започнали и първите кълбета са готови. Тази инициатива е замислена като символ, показващ, че всички ние сме свързани заедно. Толкова сме шарени като тази вълна, най-различни поколения и етноси. И въпреки това имаме една обща визия, а именно да се ангажираме за една мирна и съвместна Европа. По време на работната среща Кармен Штаделхофер акцентира върху интеграцията на възрастните хора в съвременното общество и необходимостта от диалог и сътрудничество между поколенията. Тя допълни, че докато в миналото много често възрастните хора са се възприемали като тежест, без да могат да дадат някакъв принос за развитието на обществото, то през последните 20 години това се е променило. Все по-често се прилага ученето през целия живот. Госпожа Штаделхофер каза още, че една физическа и духовна активност води до по-добър живот за възрастните хора. По време на визитата си в Русе, тя ще се срещне с пенсионери от община Иваново, за да се запознае с проблемите и ежедневието им.